Заповядайте в 60-ят открит обект в Видин на площад Ташко Пирия. Не сте Колумб, но сте способен на откривателството. Аванти, напред! В Видин сте и се чудите къде да заредите качествено гориво, да похапнете вкусна храна, а след това да отпочинете в уютна обстановка. Всичко това вече е на едно място. Комплекс Тип. Още от рано тази сутрин дошлите на първа смяна за хемодиализа отказаха да се подложат на процедурата. Смятам, че това, което ръководството ни предлага в момента, на този въпрос зададох и вътре на господин Томов, който си тръгна, е риск за здравето на пациентите, защото преди години, когато беше старата инсталация, не тази модерна, която е на Фрезениус, старата и се провеждаше така наречената ацетатна диализа, аз съм бил свидетел на по-възрастни хора с недотам стабилни показатели, които получаваха повръщания, получаваха падане на кръвното, дигане на кръвното и редица неща, които биха усложнили състоянието на човек, пациент на хемодиализа. Аз съм свидетел тук на три смъртни случая. И не знам защо. Повръщаше жената, повръщаше признаци за инсулт, веднъж ще закараха, върнаха я. Тя си отиде. Тя си отиде жената. И сега трябва да приема да го диализират с тая питейна вода. Според хората, не налягането на водата, а човешка грешка е причината за гръмналия уред. Подобни уреди имали защитна система и при ниско подаване на вода са изключвали. Фирма Фрезениус не разполага с резервна част тук, на територията на България, защото това не се е случвало. Държат един така нареченият доктор Попов. Този доктор Попов отдавна ръководството на болницата знае. Той е бил и преди това завеждащ, беше в така наречената клиника на Гайдарски, но той има проблем с алкохола. Управляващите гледат този репортаж. Ги моля и им пожелавам никога техен близък да не попада в тази ситуация, защото аз цяла нощ не съм спала и не знам мъжа ми колко ще издържи, доколко ще му се дигне креатинина и кога ще колабира и ще свърши. Не им пожелавам. Нека да помислят за Видин, за диализата, за болницата на Видин. Хората си отиват от това, че или нямат средства, или някой не си гледа работата. В крайна сметка зарязахте ни, господа управляващи. Северозапада умира. И не го казвам само аз. С болка, с прискърбие. Отдавна да съм напуснала тая държавна, съм българка, искам да остана тук да живея. Децата ми са навън. Защото трябва да ме издържат. Моята пенсия е 170 лева, на мъжа ми е 240. Не може да живееме. Направете нещо. Крайно време. Ние също сме хора и сме граждани на тая държава. Не може да умират хора. Ей така просто, защото за Видин няма пари. Просто няма за нищо пари. Кажете ми за какво направиха във Видин. Какво направиха? Аз съм от ГЕРБ. Аз съм гербаджийка. И го заявявам. Не съм доволна от това правителство, от това управление. Не съм. Не съм и това е. За да разговаря с недоволните пациенти, дойде и заместник директора на болницата във Видин. След разговор при закрити врати, до решение се стигна. В авариен режим може да извършваме хемодиализа в условията на пречистене на твърда вода. Болните, които са съгласни, могат да останат и в авариен режим да правят хемодиализа във Видин. Останалите с информираното съгласие на Министерството на здравеопазването ще бъдат транспортирани до хемодиализа Монтана. За Монтана потеглиха 3. Останалите се подложиха на аварийното лечение. Ние всички сме тук, за да проведем едно качествено диализно лечение, което ни се полага по право, и имам желание утре да се събудя и да отида да прегърна внучето си. За новините на Видин Вест, Калин Иванов.